И какво става, скъпи хорица? Добре дошли в епизода, в който ние ще вземем Едгар. Тъй като имах да обработвам клип, не съм снимал как да снимам Едгар, но нека го вземем сега. Ето го и него самия Едгар. Сладура на сладурите. Нека първо отворим една кутийка. Да, тук съм си приготвил и... Ще изхача малко пари, естествено. Тук съм си приготвил един мегабокс, който ще го отворим на клип. 4 неща! Добре, Едгар. Окей, Стар Пауър. Окей. Добре, и взимам Байрон. Добре, пичове. Добре. Нека си направим един бърз скриншот. Пичове, това заснемам ли го? О май гад, това го заснемам, това го заснех цялото. Бати лъкера, човек. Два нови героя. Не един, а два нови героя. Да фак бе, бате. Отново два нови героя. Ако не сте гледали първия клип, в който за първ път ни се падат два героя, ще ви излезе нагоре в дясно. Бате! Чакай! Само два героя ми останаха. Добре, нека си сложим Байрон. И ще пробваме първо... Първо ще пробваме Едгар. Здравейте! Отново съм Бошката от бъдещето. Два и половина аз съм обработващата бошка, която в момента наблюдава този клип и го озвучава втори път, защото като цяло не казах нищо интересно, доста често се получи ASMR. По принцип ми се за напред да правя така, защото ще е много по-добре за мен, тъй като стават къси клипове. Вие казахте, че не искате дълги клипове, а стават къси клипове. Клиповете има по-разглеждане, по-голяма част от клипа по-бързо, в смисъл в момента е на Higgs 2, т.е. два пъти по-бързо, нали, то има опциите и 8, но просто не се вижда нищо почти. Да. Но ако случайно, да, тук доста често ми излезна това за интернета, направя се, че не сте видяли нищо. Надявам се... Фак, да, тук много ми изнервиха тези алърти. Надявам се клипът ви хареса, защото няма, нали, нищо подправено в него, в смисъл всичко е натурално. Натуралната ми реакция в началото. В момента го озвучавам, защото тук нямаше абсолютно нищо интересно и важно. Но да, значи все още остава неуговорка, все още остава това, че ще направя клип за Дискорд канала, в който може да влезнете, на моя фен Дискорд канал. Нали, що ме фен Дискорд канал, очевидно за фенове, но, нали, ако някой не може да се досети. Да, там може да си говорим, докато играем Brawl Stars, може да говорим, да се събираме за игра, да играем къстъми на стримове, да стримваме заедно. Ако сте ютубър, може да ви промоутвам клиповете там, може да снимаме заедно, всичко може да правим просто. Също там може да се запишете, да участвате в гивоя. Ако някой случайно ще се запише този път, ще е хубаво. Да. Нещо изпускам ли да кажа? Надявам се клипа да ви хареса отново, защото това беше доста готино беше, че точно така се случи. А и якото беше, че
беше натурално, че това е натуралната ми реакция, не като да го озвуча и да не е същото. По принцип вече не се радвам чак толкова много на герой, защото преди крещях, като ми се падна Спайк и се радвах на Рико, така че сега не е същото, може би, защото вече не съм толкова, не мисля толкова детински. И нали вече не ми чак толкова за играта. Ако не сте разбрали преди си продах акаунта, но ако някой все още има желание, може да му го продам. Мазен шатаут. Ну да. Sell out, не shutout, грешка. Sell out, моя грешка, извинявайте. Sell out, да. За напред няма да развалям изненадата. Всъщност ще разваля нищо. Нищо не ми се падна поради причината, че не отворих почти нищо друго. Смисъл, не отворих нищо друго. Но да, тук говорих как беше Салион намален. Иска да си го взема, просто съм ми скин отвратителен. Аз събирам джемове за Хоразбо или Девилбо. Между другото, кажете дали ви харесва така да има в бекграунда, да съм сложил много копирайт музичка, смисъл тихичка музичка, нали на фон. Е, естествено да не е копирайт, защото ако е копирайт, да монетизират клипа и става кофти. Също, като вдигна двата героя на 15 ранг и свърши сезона и също свърши PowerPlay сезона, ще имам 10 000 ще имам 10 000 Star Points. И ви запитах, нали, ако случайно все още гледате клипа, ако сте стигнали до тук, ви запитах да си кой от двата героя да си купа? Скина Мекабо или Найт Мека Кроу? Мисля, че така се произнася, защото да, мисля, че е Мекабо и Найт Мека Кроу. По принцип трябва да си взема за героя, който играе повече, който съм по-добър с него, който повече харесвам. Или ако повече ми харесва даден скин. Но в случая и двата героя харесвам, и двата играя, може би съм по-добър с Бо, но и двата ми кефат. И според мен аз бих си взел хора с Бо, защото бих си взел Nightmare Crow, защото искам да си взема и хора с Бо. И реално ще имам скини за двата героя, защото ако си взема хора с Бо и Мека Бо, ще имам два скина, които реално ще ползвам само един от тях. Поне така мисля аз. Ако някой има друго предложение или друго мнение, ще се радвам да го слушам долу в коментар, да го видя долу в коментарите. Естествено, нашият тик е идиот. А Ботук се е супер ОП с тези стънващи мини с втория му Star Power. И да. Между другото, не знам дали споменах, в момента е 2:40 и обработвам този клип в 2:40. Защо ли? Защото през деня родителите ми ще се чудят, само си говоря. Да, и сега си казвате, да, ми единственото логично обяснение е да го направиш при нощта. Да, забелязах, че моята логика не е от най-правилните, но какво да се прави? Тук мисля, че отново ни бият. В смисъл, последната игра само биехме. Не знам това ли е последната игра. Мисля, че това ми е последната игра. Не, това е втората игра. Последната игра печелим. Да. Между другото, пичове, исках да обсъда с вас дали да започна да правя някакви по-различни видове видеоклипове, като примерно влогове и така нататък. Така че ако искате, може да пишете долу в коментарите. И между другото, отбелязваме
Трябва на 10-та минута да се запомна. Отбелязваме, по-скоро аз отбелязвам 60 часа прекарани в Brawl Stars. Моя грешка. 600 часа прекарани в Brawl Stars. Сега тук трябва да сложа и еквивалент, нали, трябва да сложа и снимка на калкулатора, защото сега не ми се смята колко точно всъщност трябва да се прекарат в дни. Да, също и предлагаме 2K купи, 20K купи, 20 000 купи. Хубаво е, че го казах от третия път, поне го казах. Да, тук вече тази игра спечелихме. 20K купи, да. Пичове, ако клипа ви е харесал, може да цъкнете subscribe бутона. Ако клипът ви е харесал, също може да цъкнете лайк бутона. И ако случайно се смилите над мен и ви хареса това, което правя, може да се абонирате. И това от мен, пичове. Чао!